Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Добра среща, добра стига от сърце. Само споделям, че днес във фокуса на вашето внимание и очакване една предизвикана среща с авторка, която прави свое национално пътешествие с петата си книга и 13-та, но не фатална среща, беше във Варна. Ще разговарям с Силвия Томова, тази авторка на книгата Печатарят. Топла книга, която е посветена на 450 години от издаването на първата българска печатна книга. Но преди да разговарям с нея и да се втурни енергично в нейното ежедневие на творец, припомням, че тя е автор на два сборника с разкази и два романа. Сборниците са Добър ден, запитайка Р. Като радост ли, като родостили, не знам. Не съм я чел. И Черни мъслини и двама мъже. Книгата, която 2010 година бе обявена за книга на годината. Романите, които са излязли от нейното перо, се казват Кожа и Титот Никомедия. Миналата година, в края на годината, тя бе номинирана за тази книга Печатаря, за книга на годината, за литературната награда Хеликон. И тъй като любопитството вече е събудено в мене, много енергично, много настъпателно, много неочаквано, питам, как се пише за този българин, който е живял 16 век и е първи българин, който има собствена печатница, и то не къде да е, а във Венеция, в това велико кралство на времето. И как успявате с толкова скъдни данни, които си има за този печатар? Знам само, че се казва Яков. Крайко. Така, но нищо повече не знам. И затова любопитството ми се отпришва по този начин. Кой ви даде основание и защо решихте да направите такъв исторически роман, в който има мистерия, има кримка, има какво ли няма в този роман? Препитане, за да бъде четивен, много кинематографичен и да разбуните духовете на българите. Защото тук има българско присъствие. Такава книга се пише със смело сърце, защото героя, който описвам, е бил много смел и просветен човек. Той е живял във време, когато българската държава не съществува, в едни векове на тама, успява да прекоси целия Балкански полуостров, да стигне чак до Венеция. Това отнема седмици. Но воден от какво? Воден от мечтата си да стане печатар. Печатарския занаят по това време във Венеция е най-модерния занаят въобще. Тогава се създават основите на капиталистическите отношения. Тогава най-модерните хора са печатари. Той работи като капиталист в съдружие, издава книги масово производство, разпространява ги на целия Балкански полуостров и негови книги стигат до Русия. За да се пише за такъв... на български език. Те са печатани на български език, точно така. И за да се пише за такъв човек, първо трябва много внимателно да се борави с историята, с книгите, които е издал, защото ние съдим за него само от книгите, които той е издал. И второ, трябва много сериозна подготовка за история на Венецианската република в тези 7 години, които той е живял там. Той е бил съвременник, за да е... Да разкрие на вашето историческото платно. Да разгърна историческото платно. Той е бил съвременник на Тициан и на Тинторето във Венеция. Съвременник на Сюлейман Великолепния и неговия син Селим. Великата Османска империя точно тогава. Точно така. И по времето на Яков Крайков живее и се бие при битката Лепанто Мигел де Сервантес, където в тази бутка губи лявата си ръка. Тоест, той е живял в едни от най-красивите години на Венеция, които са определили архитектурния образ на града, сред едни от хората, които са просветили човечеството в вековете след това. Да, но как се подпали тази искра? Защо решихте? Аз исках да пиша един роман за храма Свети Седмочисленици в София, който е построен 16 век. И започнах да проучвам историята на София за 16 век и попаднах случайно на сайта на Вера Мотовчиева, която е моята любима писателка, моята пътеводна светлина. Надявам се да ни гледа от небето с усмивка.
И в нейния сайт попаднах на една таблица, екселска таблица, в която пишеше какво е, накратко какво се е случило в 16 век и без споменато името на Яков Крайков. Бях чувала за улица. Крайков. Името не е точно българско. Но той нито е българин. Нито Яков, нито Крайков говорят за българско име. Той е българин и е роден в област Краище. Той е роден край съвременния град Кюстендил в едно село с Каменна река и когато стига в Венеция... А какви са били родителите му? Най-вероятно баща му е бил свещеник. Той е бил грамотен. Оттам това желание да продължи. Да, оттам това желание да продължи. Освен това нуждата от печатни книги в териториите на Османската империя. Но той могъл да бъде духовник, като баща си. Могъл е. Според неговите изследователи, той е бил послушник в Осоговския манастир, но не е станал духовник. Но пък книгите му, които издава в Венеция и разпространява почти в цяла Европа, в целия познатни свят, където се говори на кирилица и така пише също на кирилица, книгите му се надзирават от гръцки православни свещеници, каквито са порядките в Венецианската република, тъй като той е православен. Книгите, които се издават в Венеция, не трябва да престъпват добрите нрави на републиката, да уронват престижа на църквата и да съдържат богохулно съдържание. Тъй като там е нямало българска църква и православните се групирали около гръцката църква Свети Георги, почти 100% сигурно е, че православни гръцки свещеници са били в контакт с Яков Крайков. Той е работил с изографии от критско-венецианската школа и с последния владетър на Котор, Яролим Загурови, който му става съдружник за издаването на Псалтира. Яков Крайков е личност, която според мен, ако позволите да кажа, може да вдъхнови съвременните българи и тези хора, които търсят, които държат на мнението си, които преследват мечтите си и които искат да направят нещо хубаво със своя живот. На каква възраст той е стигнал в Венеция? Предполага се, тъй като ние няма данни за... Той не дава данни за това, кога точно се е родил. Предполага се, че когато е стъпил в Венеция, е бил, може би, 35-40 годишен. Ви казахте, че 7 години живял в Венеция? 7 години, точно така. Той пристига в Венеция 1566 година и след битката при Лепанто, когато обединените западни християнски сили отбелязват победа над Османската империя, неговите следи се губят. Той изчезва. Не се знае как е починал. Къде е гроба, днес никой не знае. Не знаем, както на доста други наши. Да, в историята това име среща ли се често или е темата Яков Крайков? Не е темата бо. Яков Крайков е изследвана личност от старобългаристи. Петър Атанасов 80-те години издава една негова книга, която се занимава с печатните произведения на Яков Крайков. С него се занимава и професор Мариана Цибранска-Кострова, която изследва последната книга на Яков Крайков, която е запазена на различни потреби. Тя е джобен формат. Но още Марин Дринов говори за Яков Крайков и има така откъслични данни за Яков Крайков в някои енциклопедии. Той издава тези книги, но автор ли е на някой от тях? Не можем да кажем такова нещо. Това трябва да се провери. В книгите на Яков Крайков съществува сказание за мощите, които се съхраняват до Венеция. Това сказание трябва да се изучи от специалистите, за да се разбере дали то е преводно или оригинално. Ако се окаже, че той е издател, а не автор. Той е издател, той е печатар. Той е ренесансова личност, защото едновременно изпълнява длъжността на издател, редактор, коректор, вероятно и гравьор. В негова книга, именно в Псалтира, се появява първата ренесансова рисунка въобще в нашето книгопечатно дело. Яков Крайков е личност от европейски мащаб, защото тогава 80% от книгите, които се произвеждат в света, когато да си печатар, се правят на Венеция. Отлично от печатара се купуват книги от хора, които могат да не говорят български или да не четат на кирилица, защото те за колекционери, големи меценати са давали пари. Един такъв меценат най-вероятно е купил книга от Яков Крайков лично. Той се казва Йозеф Скалигер, холандец е, живее в Лайден по това време и когато се връща от Венеция, може би купил книги не само на Яков Крайков, той създава университет и една от първите книги в библиотеката на този университет, той съществува в момента, е книга на Яков Крайков. А какво ви беше чувството, когато
ровичкахте в тази история и стигахте до автентични документи? Бях изненадана и малко, честно казано, натъжена, защото смятам, че ние българите имаме право да знаем, че в 16 век сме имали личности като Яков Крайков. А за нас, знаем. Като че, за съжаление. Това съм изненадан. Да. Знаем за първата печатна книга Багар. Да, решаваме, но тя не е първата. Да. Багар се издава след Яков Крайков, за съжаление. А коя е първата ги издадена от Чесослов, него? Чесослов се казва. Първата... Чернослов? Часослов. Това е тип църковен календар с молитви и с такива. Часослов се казва официално първата българска печатна книга, докато не се докаже, че преди Яков Крайков е имал друг печатар, разбира се. Часослов, молитвеник, псалтир и различни потреби. Докато Филип Станиславов, също един голям българин, който пише за себе си, че е велик българин по време на робството, когато издава Багар в Рим. Неговата книга Багар е само 5 страници. При Яков Крайков говорим за сериозно книжно тяло. Значи отново ще има промяна в белите полета на българската Надявам история. Надявам се, както казват всички, които аз, моето образование не е историческо, но се надявам, както казват всички сериозни изследователи на Яков Крайков, че един ден ще се роди този изследовател, който да направи необходимото това име да влезе в учебниците в средните училища, неговото дело да се изучава в контекста, в който ви разказах, за да не започва нашите представи за българската история от Възраждането. Ние имаме хора преди Паисий, Филип Станислав, когато споменахте, след това има Петър Богдан Бакшев. Те са католици, Филип Станиславов и Петър Богдан Бакшев, но те са с българско самосъзнание. Каквото има ли Яков? Яков Крайков пише за себе си, че е българин, че е роден в село Каменна река, край настоящия град Кюстендил. Тогава в Южнославянската книжнина Кюстендил се е водил Коласия. Тогава коласийски епископи са стигали чак до Москва, за да молят пари от руските царе за поддържане на българските манастири. Знае ли се нещо за неговия семейен живот? Бил ли семейен? Има ли деца? За съжаление, няма как да знаем това. Той самия не е оставил данни за това. А ви не си или пофантазирахте? Но аз и фантазирах, да. И в книгата аз свързвам живота му с една куртизанка. Защо? Защото куртизанките са били институция в Венеция по това време и Венецианската република не би могла да съществува без да има този светски живот, разбира се, на тази аристокрация. Освен това, тогава проститутките, да, точно така, тогава проститутките не са били парцалеси. В историята е запазено името на Вероника Франко, една куртизанка, която има литературен салон и пише стихове. Така че и събира видните венецианци, за да обсъждат литературни произведения. Така че като един интелигентен, модерен и напредничав човек, който си позволява да публикува, въпреки забраната на църквата, апокрифни четива, той няма начин да не се е свързал с... Да не е имал такъв светски живот. Да, няма светски живот. Дори не беше ли трудно? Но искам да ви кажа, че да. Венецианския архив се пази. За разлика от всички нашата така стара книжнина. Вие сте видяли това с очите си? Аз, за съжаление, не съм го видяла, но предполагам, че 16 век Венецианската република документите са стотици хиляди. По документите, запазени по плащането на данъци на Яков Крайков, който със сигурност се плащал данъци, може да се разбере мястото, където е било неговото ателие и данъците, които той е плащал. А тъй като Венеция не се е изменила много от 16 век до сега, напротив, днешния си облик Венеция дължи именно на тези богати на олигарсите от 16 век, ние можем като държава да поставим в Венеция една паметна плоча на Яков Крайков. Мисля, че му го дължим. Защото пък в България дори нямаме паметник на Яков Крайков. Дори не се знае лицето му, какво представлява. Да, няма, не се знае, не, материал. Няма. Но има, можем да предположим как се обличал и това всеки един историк може да го каже, защото модата в Венеция вече. Дори не беше ли ви трудно да пресъздавате диалога, той влизайки в разговор с други светски люди около себе си? Не, това е хем игра на думи, но в същото време колко е важно да обрисуваш обстоятелствата, самия човек като характер, хората около него. Не ми беше трудно, защото всеки пишещ човек знае и който обича да чете, знае, че книгите е един сюжет подема, той вдъхновява и в един момент не е ясно кой има контрол над всичко това. Удоволствието да напише тази книга се изразява и в разговор ни в момента. Да. А има ли някакъв шанс тази книга да има и продължение? Не, не,
не предвиждам продължение. Не предвиждате. Аз знам, че всеки исторически роман, появявайки се на бял свят, събужда хем възторг в много читателите, но и събужда някакъв гняв, обясним или необясним, на историческите корифеи, които твърдят, че това не е така, че тук е приначено, че еди какво си. Има ли някаква реакция от страна на историци, на литературни критици? Защото знам, че някои творци не се интересуват от подобна критика. Има професионална литературна критика, с която професионално написана литературна критика, с част от забележките, на която аз се съгласявам. Но има и непрофесионална, профанска литературна критика, която се опитва да унищожи книгата и автора. И да омаловажи това, което сте направили. Много меко казано да унищожи, да убие книгата и автора. Разбира се, аз съм достатъчно зрял човек и отдел достатъчно дълго време пиша, за да мога да направя разлика между професионалния критик и този, който би искал да е критик, но няма цен за това. Разбира се, аз съм излязла на литературната сцена, казано малко грубо, малко така помпозно, и съм готова да приема всякаква критика, стига тя да е поднесена почтенно. Добре ми го казахте, обаче аз продължавам да питам. Вие сте родена в София. Да. Като малко момиченце, едва ли сте си мечтали да пишете книги? Има ли сте сигурно някакви други планове, други фантазии? Аз исках да стана актриса. За малко не станах, да. Исках да стана актриса, но да, изкуството винаги ме изкушавало. Има ли нещо родителско, роднинско? И вие да са го наследили? Не, няма такива, макар че да, сред близките ми има хора, които пишат, много хора пишат. Сред близките ми, още от моите дядовци, имам и свещеници сред дедите, музиканти и така нататък. Но защото аз четях като много дете. Четях като дете и мечтаях много смело. Затова ли кандидатствахте журналистика в Софийския университет? Да, защото исках да пиша и исках. Въобразявах си, че чрез журналистиката може нещо да се промени. Да, но освен тази професия, ви имате и дефектология в същия университет. Да, това пък ми даде повече. Да, много е странно. Работила съм като учител за слепи, като логопед в училището за слепи, 6 месеца работила съм. Но аз оказа се, че за тази работа трябва много по-желязна психика, отколкото тогава имах. Но в началото писахте стихове, нали? Не. Имате имам експериментални опити, които не ги приемам сериозно, и те са писани. Никога не бих публикувала на хартия моите стихоплетски опити. Винаги съм харесвала прозата и мисля, че имам. Не, но сега ще цитирам един стих от ваше стихотворение и искам веднага отговор. Добре. Ако часовника на Бог спре... О, това е едно от много хубавите стихотворения, да. Да. Вечеря се казва. Попаднах на него и се спрях точно на този раз. От една костилка и извадена ядка... Ако часовника на Бог спре, какво ще се случи? Ами няма да спре часовника на Бог. Защо мислите така? Надявам се да не е така. Първо да ни даде, искам да имаме право да оправим грешките, които сме направили. Да, но много хора не осъзнават тези грешки. Е, за това сме ние. И бягат от човешката си кожа, човешката си същност. За това сме ние. За това е изкуството да ни научи да различаваме доброто от злото. Как да направим разликата между двете. Чрез изкуството да въздигнем човешката душа и да дадем... Как да кажа? Да бъдем по-добри. Наистина. Това го казвам не само аз, това са го казвали всички големи и литературоведи в това. Кои са вашите литературни кумири? Български или чужди? И български, чужди, питам. Аз вече казах, не мога да мина без Вера Мутафчиева. Страшно харесвам как пише Вера Мутафчиева. Харесвам академикът Антон Дончев като философ, като мислител. В последната му книга има изключителни философски пасажи. От чужденците харесвам американските разказвачи много. Джон Стайнбек, Джон Апдайк, Уилям Тревър,
не харесвам сложното писане, макар че понякога аз пиша сложно. А тези безкрайните изречения? Не, не, не. Не си падам по орнаментиката в литературата. Макар че в този роман, но той е венециански, не може да се мине без пишността на Венеция. Венеция да, но е когато това... има безкрайни дълги изречения, не, не, не обичам безкрайни. Които се спъваш, спъваш, спъваш. Всъщност аз обичам да сменям ритъма и духа на това, което пиша. Може би както по същия начин, както ако бях станала актриса, щях да сменям ролите. Добре, щастлив творец ли сте? Учетва признанието и на критика, и на читатели. Щастието е много... Относително, но... Да, много относително. Вътрешно може да си го кажеш за себе си, да. Когато написах тази книга, се почувствах добре. Защото книгата оставя послевкус и защото не ви излагах нито веднъж в това, което ви казах. А щастлив ли сте като жена? Да, усмихвам се. Усмихвате се. Да, аз харесвам. Аз харесвам света, в който живея. Защото има хора, които въпреки целия ужас са способни да създадат красота, която по някакъв начин да направи опит да ни превъзпита, да промени нравите на хищници. Понякога това нещо не може да се реализира, когато попаднете на недостоен за своето обкръжение мъж, с който правите семейство. Моя случай не е такъв. И именно затова смея да кажа, че в това отношение да, аз съм щастлива. Моя съпруг ме докара и ме чака долу, вероятно, тръпнейки от притеснение как съм се представила. Така много от родителите, които творят благинки, без значение какви, признават, че нищо не е по-важно от детето, създадено от тях, възпитано от тях и продължило техния път. Нищо не е по-важно от това да бъдат научени следващите поколения на ценности. Така че да, не става се, да за... съпротивляват и не искат да бъдат добри хора, добри българи. Това не е съвсем така. Аз имах среща покрай представянето на този роман и с ученици, с дечица в трети клас, които трудно се овладяват като публика, и с ученици от десети клас. Трябва да ви кажа, че аз видях будни очи, чух умни въпроси. Има. Много будни деца. Да, има много умни деца, които се надявам да попаднат в добри ръце и в чисти ръце. Така, държа топла книгата ви, да. Печатарят от Силвия Томова. За финал нека да си сменим ролите. Да. Вие ми задавате въпрос, аз ви отговарям. Защо брега е философска категория? Защото един бряг за мен е място, на което намираш себе си, намираш другите, има сили да се отблъснеш от него и да потънеш в своите приключения. Но знайки, че там зад гърба ти има бряг, на който трябва да се върнеш. Ако и те чака някой на този бряг, това ще бъде великолепно. Съгласна съм. Много хубаво казвам. Много благодаря за поканата. Аз ви благодаря за тези предизвикани откровения, че така направих се причастни приятелите, познатите, аудиторията на Минути за култура с новата книга Печатарят на Силвия Томова. Показваме още веднъж за финал и благодаря и от тяхно име. И нека първото да наръждя се, за да бъдем свидетели и на следващата книга. Да. След като сборих с разкази и вие ставате победител в един конкурс за най-добър къс разказ. Да. Имате награда за книга на годината. Ето сега за тази литература награда Хеликон. Безкрайно се радвам за тази среща и ви желая благодаря. Успех. Благодаря ви много. Благодаря за поканата. Много ви излъчвате нещо много красиво. Това ви предложих в Минути за култура, уважаеми телевизионни зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно. Спорен, неповторим и емоционален ден от сърце.